Авесалом е любим, красив и харизматичен син на Давид. В Библията Авесалом е описан като изключително красив мъж. От главата до петите не се намираше недостатък в него. Той имал силно влияние върху народа и бил популярен сред израелтяните. Полубратът на Авесалом, Амнон, изнасилва Тамар, сестрата на Авесалом. Давид не наказва Амнон строго, което разгневява Авесалом. 2 години след изнасилването, Авесалом организира убийството на Амнон по време на семейна вечеря. След това бяга при царя на Гесур, където остава 3 години. След 3 години изгнание, чрез ходатайството на Йоав, военачалника на Давид, Авесалом се връща в Иерусалим, но Давид не желае да го приеме веднага. Минават още 2 години преди да се срещнат отново. Авесалом започва да краде сърцата на израелтяните, като се преструва на загрижен за тях, докато подкопава авторитета на баща си. След време обявява себе си за цар в Хеврон. Когато научава за бунта, Давид не воюва, а се оттегля с верните си хора, за да избегне гражданска война в Иерусалим. Това е едно от най-унизителните и тъжни моменти в живота му. По време на войната с бунтовниците, Давид изрично заповядва: „Спестете Авесалом“. Въпреки че синът му е враг, Давид не иска той да умре. По време на битка, косата на Авесалом се заплита в клоните на дъб и той виси между небето и земята. Йоав, въпреки заповедта на Давид, го пробожда с копия и го убива. Когато научава за смъртта на Авесалом, Давид не празнува победата. Вместо това плаче: „Авесаломе, сине мой, да бях умрял аз вместо тебе“. Историята показва сложността на взаимоотношенията в семейството, тежестта на властта и трудните решения. Давид е едновременно цар и баща, и в тази двойна роля понякога не успява да постъпи правилно. Историята е урок за родителството, лидерството и прошката.